Здравейте! Вие отново сте с мен, Юлия Костадинова, от сайта Divino. Днешната тема е посветена на, за мен, може би най-интересната италианска област, наречена Пиемонт. Заедно с вас ще видим, така да се каже, крем де ла крем или най-доброто от тази дегустация, двете вина Бароло, които получихме за тестване, и едно Барбареско. Това са две имена, които особено в винения свят са станали нарицателно на един сорт, и това е сорта Небиоло. Небиоло е звездата на Пиемонт, на тази наистина интересна и не много лесна за възприемане от всяко непце винена област. Отличава се с наистина много солидна танинова структура, която в началото даже не е подходяща за консумация. Обикновено вината от Небиоло не се консумират като млади, трябва да се изчакат няколко години, за да поумекнат танините, за сметка на едни аромати, които наистина са много съблазнителни, много финни, много деликатни, напомнят най-хубавото така от есенната гора, подобно орехова шума, гъби и в частност трюфели, един от емблематичните теруарни продукти за Пиемонте. Бароло е по-сериозното вино. Местните казват, че Бароло е кралят, докато Барбареско е кралицата. Ще започнем с Барбареско. Избата е Микеле Кьяро. Един производител, който прави много добро и за цената си, включително Барбареско. Реколтата е 2004-та. Нормално е ароматите отново да притежават характера на доброто Небиоло. Отново да търсиме така специфичните за сорта нюанси на етерични масла, преплетени с така приятни гъбени землисти тонове, най-вече трюфел. Имаме изключително съблазнителен ликьорен плод, напомнящ вишнев ликьор или вишна в ликьор, суха вишна в ликьор с костилка, преплетено с много-много финни, далечно флорални парфюмени нюанси. Едно наистина типично Барбареско с много експлозивен нос. Определено с много добра свежест. Запомня се много дълъг после вкус. Виното е с все още много сух, много деликатно зърнист танинов финал. Кралицата Барбареско се представи добре. Нека да видим двама производители на Бароло, също много интересни. Първото Бароло е на Кабянка. Изба, която се отличава с много добро съотношение цена-качество във вината си. И стигаме до върха на един от върховете на пиемонтийския внос у нас, Пио Чезаре, с тяхното Бароло от 2005 година. Ще започнем с Кабянка, дори чисто като ценови диапазон. Това вино е разположено малко по-надолу. В никой случай не отстъпва по качество. По принцип Бароло трябва да се чака поне 5 години преди да бъде отворено. В случая това е една от първите стъпки с това Бароло напред. Още на аромат могат да се открият специфичните и за района, и за самото Бароло нюанси на трюфел, заедно с много привлекателни ароматни масла, напомнящи хвойна и лавандула. И великолепен, току-що смачкан черен плод. Все още много запазен зрял плод. С сериозна структура, доста мощна структура, в същото време загладено, вече започват да омекват танините. И последното, но не по важност, от нашите три вина, това е Бароло на Пио Чезаре.
може би едно от така най-типичните барола, които могат да се намерят на пазара. Носът е доста по-експресивен, великолепен, с тук вече до някъде отчетливи дъбови нюанси, които само придават комплексност на аромата, но отново много, много фини парфюмени нотки, напомнящи етерично масло. Изобщо баролото има великолепен, много съблазнителен, много атрактивен и много-много дълбок нос. Това е вино за размисъл. Това е вино за по-тренирани непца, вино за ценители и определено това е вино за храна. Надявам се, че срещата с тези вина ще ви достави удоволствие. При всички положения консумирайте ги с удоволствие, с добра компания и най-вече с много добре подбрана храна. Това бях аз, Юлия Костадинова. Надявам се, че нашите дегустации са ви полезни. Ще се видим скоро.